Здравейте, полека-лека се приближаваме към петък, защото тогава ще се подновят клубните първенства, но днес все още е четвъртък и ще прогнозирам двубоя между отбора Хове Еспаньол и Реал Сосиедад. Ако се питате, що по дяволите е този двубой, мач от турнира за Купата на Краля, направих си труда да поразровя, да видя що за отбор е този тим Хове Еспаньол, защото все пак е добре да се спомене нещо, което може да научите по време на тези прогнози, а не само едно хикс 2 и така нататък. Хове Еспаньол състезава се в пета дивизия на Испания, със сигурност аматьорски тим, който е създаден 2004 година от градчето Сан Висенте, много близо до Аликанте, в така източната част на Испания, близо по крайбрежието на страната. Така, със сигурност се радват хората от това отборче Хове Еспаньол, че се падат срещу Реал Сосиедад, един от най-големите клубове и в исторически аспект на испанския футбол, защото жребият в момента можеше в този толкова ранен етап от надпреварата, можеше спокойно да им изпрати отбор от Сегунда, дори от Терсера дивизион или там трета, четвърта дивизия и така нататък, но да се паднеш срещу Реал Сосиедад е огромна чест. Ще дойдат такива футболисти, които със сигурност момчетата от Хове се надяват да видят наживо, да се изправят един срещу друг на терена, макар че знаете, в тези двубои доста често Сосиедад няма как да подходи, колкото и да казват треньорите, че подхождат сериозно, няма как да подходи изключително с целия си титулярен състав, но все пак от уважение аз бих пуснал някои титулярите да зарадват хората от това градче и които са по трибуните, а имайте предвид, че със сигурност стадиончето ще бъде пълно над 10,5 корнера в този двубой, защото ми се струва, че сами се досещате какви са коефициентите, когато играем отбор от пета дивизия срещу Реал Сосиедад. Ботошани приема ФКСБ в матч от румънския елит в четвъртък. Това е матч, който трябваше да се изиграе по-рано през сезона, но бе отложен. Сега ситуацията е следната, че ФКСБ е малко по-надолу в класирането, мисля, че е 6-то или 7-то място, но в челото на класирането на Румъния е доста гъсто. И забележете, ако гостите от Букурещ спечелят този двубой, ще съберат 27 точки и ще скочат само с тази победа, евентуална, казваме хипотетична, ще скочат до второто място, на което е ЧФР Клуж, 27 точки. Така че тук играе двойка за ФКСБ. Вярно е, че домакините от Ботошани с всичко правят, вероятно всичко по силите си, за да се спасят от изпадане. Много е рано да се говори, но те все пак са на последно място и заедно с още два отбора имат, трите тима имат еднакви точки по 13, но си мисля, че малък е шанса на Ботошани да вземе нещо от ФКСБ. А и пак ви казвам, с тази евентуална победа гостите ще се изравнят на второто място с ЧФР Клуж. А до края на сезона има твърде много време, така че гостите могат отново да погледнат и към лидерството в класирането. Продължавам по румънските терени. Този път слизаме една дивизия по-надолу с двубоя между Арджиш и Волонтари. Арджиш питеща от добре познат отбор, както и Волонтари. Двата тима бяха част от елита и то в съвсем скоро време. Сега са във втора дивизия. Арджиш 7, Волонтари 6, близки в класирането, т.е. съседи, само с 2 точки разлика. Когато говорим за класирането в румънската втора дивизия, още нещо, което не знам дали сте му обръщали внимание, поне аз признавам, за първи път чувам за лидера, за отбора Чиксереда, така се казва отбора, от градчето Мяркурея Чук. И това го чувам за първи път. Не че знам всички градчета, села и паланки в Румъния, но това градче е с население около 35 000 души. Намира се някъде централно, леко източно в голямата на площа румънска държава. Проверих, защото ми стана интересно, що за отбор е това, който твърде вероятно е да бъде и част от румънския елит от следващия сезон. И самото градче е, така да се каже, унгарско, почти унгарско, защото над 81% от населението са етнически унгарци и сами разбирате, че и в самия тим на Чиксереда почти половината футболисти са унгарци. Но оставаме лидера на втора дивизия на страни. Връщам се за двубоя Арджиш Волонтари, в който играе овър на 2,5 гола. Тук той ни носи коефициент на 2,40.
Пескара срещу втори отбор на Милан. Матч от италианската серия C от една от подгрупите. Се играе в четвъртък вечер. Пескара със сигурност е фаворит в този двубой и от гледна точка на това, че заема временното първо място в класирането, докато Росонерите, или по-скоро на техния дубъл дублиращ отбор, се намира на 18-то място от 20 тима. Играе единица за Пескара, защото смятам, че със сигурност е по-добри отбор, или поне това показва класирането. Имайте предвид, че единствено победителите в... мисля си, че са три подгрупите на италианската серия C. Единствено победителите получават право на директна промоция. Така че едно за Пескара. В днешния четвъртък събирам два двубоя в правата колонка. За съжаление няма кой знае колко мачове, макар че винаги можем да намерим много двубои от Саудитска Арабия, от долни дивизии, юношески първенства и така нататък. Нещо за лайв, лайв залагане. Тук първият мой двубой в моята колонка е Пескара срещу втори отбор на Милан, единица. Това е матч от италианската серия C. Тя е разделена на няколко подгрупи. Пескара е лидер в една от въпросните подгрупи, така че тук играя тяхна победа. И вторият двубой между Баракас и Белграно, матч от първенството на Аржентина. Баракас е на последното 28-о място. Забележете колко много отбори има в Аржентина. Но и там, ако някой знае самата структура на футбола, на футболната пирамида, както се казва, това е нещо отчайващо за мен. Десетки дивизии, поддивизии, играеше се на времето на Клаусура, Апертура, опитвахме се да се пригодим. Те го сменят почти всеки сезон, но както и да е, това е друга тема. Табаракас, последния приема, 11-я Белграно. Тук играе над 1,5 гола, забележете, защото това е основният пазар за голове, заложен от букмейкерите, а то е над 1,55. Ясно тук е, че букмейкерите не очакват попадения.